Аз ще гледам. Тими. Але, викни Тими. Айде, Тими. Имаш време като. Чоне, гледай колата, бе. Колата гледам, бе. Доста силно удари. Няма, чакай. Това камък не мога го пригазим. Качу го, бе. Камък, оня как съм? От тук няма да излезеш според мен, защото задната гума ти оправя. Трябва да върнеш малко и да се подложи нещо. Сега някакъв камък няма да... Валев. Повърнил се малко, според мен ще излезе. Направо, ама. Ей тук, ей той е. Той ми този на предната и тя ме на преклена. Аз се гледай се. Окей, върни 20 санта може да върни. Само оня камък казах. Така е идеално. Карай! И го виждам оня. Аз баткам, чакай. Давай! Много дади, много върни, прав малко. Така, дай сега. Завивай! Към нас. Даже ли закачи? Да, закачи е тук. Само броенето, дето стана явно, ама така го не Няма само аз да съм валак. Майка, он е леко отпусна. Аре, ти ще оправим. Ти нали ще слагаш робър? Аз ще слагам нов. Сега. Да ни опира само... Тук се е спутал кита. Ще водихме малко кита. Няма, не, броя, колелото да ни опира. Не. Тънки гумици. Трябва да го пънем. Спря ли го? Не. Малко ще опъни броенето.